Ви питам. Това, което на вас ви харесва. Алинея 6 казва, правото на строеж за изграждане на обектите по алинея 1 се учредява след провеждане на търг по реда на еди какво си. Търг. Обяснете как се представя този търг. И колко човеки ще се явят първо на търга. Търга предполага, поне така доколкото аз разбирам от това понятие, поне двама човека, които да участват. Как ще има двама човека, когато примерно концесията върху така наречен търг за право на строеж е на един човек, а друг ще се появи, за да може да продължи тази концесия. Как ще се случи това нещо? Тоест, не смятате ли, че на търга ще се появи точно същия човек, само че сега и предишния текст имаше такъв запис, че началната цената ще бъде тази, която е по заповед на министъра. Сега тук говорим за начална цена, от която ще тръгне търга. Това не ли е едно и също? И не смятате ли, че примерно една прекрасна зима като тази, която беше изключително за ски спорта, един концесионер спря ски влековете. Не беше ли по-правилно и елементарно и съгласно договора, който е изключен за концесия, тази концесия да се спре и да се обяви нова концесия? Не смятате ли, че по този начин наистина понятно търг вече има съдържание, смисъл и вероятно полза за обществото? Само питам. Дуплика, господин Божинов, заповядайте. Благодаря, господин председател. Уважаеми колеги, в тази тема има много политика, но искам да почна с това, което казва господин Стоилов. Аз се подписвам на всичките страници, върху които казахте за спорта, за ползите евентуално от развитието на ски спорта в България. Това е абсолютно вярно, но много ви моля тази мелодрама да не го развивате на фона на това, че искайки да развиваме такъв спорт, България губи и пари, които се полагат на държавата, на всички. Това ясно трябва да се разграничи и оттам следва и тази подмяна на темата. Темата е какво правим с нашите гори, които са публичен ресурс. Днес темата не е дали да развиваме ски спорта или не. Ако темата е дали да развиваме спорта и участие в ски спорта, аз тук ще развива теза непрекъснато и няма да слезна от трибуната, защото много път съм казал, че аз съм спортен човек, спортувам, включително хода и карам ски. И ще ви дам много аргументи, защо трябва да се развива този спорт. Но ако ще развиваме спорта в България, ние сме спортна държава, малка държава, ако ще развиваме ски спорта, защото имаме прекрасни планини, не се прави така. Просто се обявява като приоритет, а не само като приказка, като понятие, защото България много важни понятия вече нямат никакъв смисъл. Приоритет значи цялото общество да са съгласни с тези ваши намерения и в името на тези намерения трябва да има сериозни стъпки от страна на държавата, включително да предизвикаме големия интерес на инвеститорите от цял свят. Ако България обявява, че ски спорт е важен спорт, приоритетен отрасъл младостта на България, тогава обявете го официално и поканете потенциални инвеститори от целия свят. А това ще рече, че първо ще дадете възможност част от горите да бъдат продадени, т.е. да има промяна на предназначението. Първи приход за държавата. Задължителен приход, защото горите са на целия български народ. Второ, ще има право на строеж, което е по държавни правила, също за пари, също пари за бюджета. И трето, с което няма как да не се съгласа като оценка дадена от господин Стоилов, че от това държавата ще спечели като данъци и така нататък. От това ще спечели имидж, ще има и по-добър имидж България, от това ще спечелят и децата, които ще имат съвсем друго здраве, отколкото настоящото, което се уточнява от всички така показатели в Европа, че не се развиват добре. Но това са две различни теми. Колеги, направете нещо простичко. Обявете конкурс или първо обявете, че България има амбицията да бъде ски дестинация в Европа. Второ, обявете, ако не стратегия, поне го кажете, че България ще съдейства, а има много форми за развитие на този спорт. И трето, вкарайте правила, които са в Европа. Европа така разсъждава. Има ски, но обществото е съгласно да има ски, защото си е получил от инвеститор това, което им се полага, и оттам нататък последващи данъци, които пак е за обществото. Тогава вече е честно, прозрачно, все понятие, което вие използвате. Но го направете. А сега правим за конкретни личности. Ние ги знаем поименно, вече ги знаем и егенетите. Ама тези лица последните 20 години са все лица, за които променяме закони за тях. Днес променяме цял един закон и даваме един прекрасен ресурс като Витоша планина и не само Витоша планина. Нека уточним още нещо. България ние не знаем какъв е потенциал за ски спорт. Аз съм склонен да вярвам на заинтересованите страни, които обявиха, че България е нужно 12 000 хектара да бъдат променени, да им бъдат променени предназначението.
Айде, те са спортни хора, може да не разбират от декари, но от километри разбират. Да сложим, че са 12 000 декара. И ми да кажат хората от изпълнителната агенция колко струва промяната на предназначението. И тогава ще излядат едни цифри, които ще малко ще се разменят с уния, които каза господин Шопов. Затова и да реч. Никой не е против развитието на ски спорта и моля ви, не водете този спор по този начин. Така че това е чисто лобистки закон. В ущърб на държавата, в интерес на един-двама човека. Това вече не е честно. Е, затова става въпрос. Честно е да говорите и ви прави честно да говорите за спорта и да поощрят, но не по този начин. Това правим 20 години и не ме карайте и аз да се чувствам съпричастен, примерно, като депутат от последните 10 години, съучастник в грабежа в държавата. Не е верно. Няма как да ни вкарате в общия кюб, няма как и сега да мълчим по този въпрос, защото сега правим закон за отделни хора и говорейки високопарни думи за България, за прозрачност и така нататък. Нищо прозрачно няма. Прозрачността се стои в това, че само дет не сме писали името на човека или на няколкото човека, които ще имат тази привилегия да ползват ресурс, който им гарантира абсолютен бизнес. И то гарантира бизнес до живот. Знае се, че живота в България е 70 плюс минус 10 години. Какво значи 20 години или 30 години някакви спорове сме влезли с колегите и от опозицията? Да спорим за колко години да дадем тази концесия. Това е концесия до живот. Давате на някои хора до живот да ползват ресурс, който е български всенароден. Е, за това и да рече. А на това в цял сад му викат кражба. Брюксел, как да ви го отговорят? Ще ви кажа, че председателът му отговори да мълча, но Брюксел няма да мълча по този въпрос. Благодаря. Реплики? Уважаеми господин Шопов, на два пъти споменахте една цифра. Как че загубите за държавата ще бъдат между 50 и 60 милиона? Според мен загубите ще бъдат между 280 до 456 милиона. Бихте ли казали по каква методика и как изчислявате тези загуби за обществото? Защото имам усещане, че участва в един сценарий, където омаловажава дефектите от това предложение или загубите на обществото. Не вярвам точно така да постъпите. Моля да обявите как изчислявате тази загуба от 50-60 милиона, защото знаете, че няма да има промяна на предназначението, ще има право на строеж и това право на строеж според изпълнителната власт струва 24 000 лева на декар. Но още толкова трябва да струва и за промяната на предназначението. Така че кажете ми, моля ли се, как изчислите, че загубите за държава ще бъдат 50-60 милиона.